Гръцки мулчери марка Грейкос. Мулчерите с чукове, много са здрави. А ето тук е и валяка на самият мулчер. Този мулчер е с 135 см работна широчина, но все пак имаме и мулчери за малки, за големи, за всякакви трактори с всякакви работни широчини. Към мулчера върви напълно безплатно и подарък кардан, който е с 6 шлица. Ето тук може да видите редуктора на мулчера. За да не остава безмаслен, подаряваме напълно безплатно едно шенце масло, за да върви чудесно вашият мулчер. Правим доставки в цялата страна, докъдето вие пожелаете. Телефон за връзка 0895 510 613.